дошли, уважаеми родители и гости на нашия спектакъл, посветен един на най-хубавите семейни празници, бъдни вечер. Народните празници са съхранили духът на българина векове наред, от поколения на поколения са придавали вярата и обичта на българския народ. Че това е така, ще ви покажа децата от клуба МАК.
него ще сложим паричката. На който се бавне, него ще е късмет. Вземи баба картофите. Ще брикета имат цялата година. Дядо Господи, прости ми, моля ти се от душа. Суми разум на ден.
Надари ме да не мога да греша. Запази ми си сърце от зли мисли и неща. Всичко виждаш от небето, но на мен не дай праща. Дай на мама, дай на тати, здраве, сила и живот. Ми любов на всички брати, добро на наш народ. Викам бана без самора, Коледа дойде на двора. Мили хора, я станете, скъпи гости, посрещате, скъпи гости, коледари. Дарете ги с много дари. Stani, stani, dime,
речена дружина. Да бъде! Да бъде! Да би дал Бог през тези равни двои, да потъка три бриз, три реки. Първа ръка златно жито, втора ръка лино вино, трета ръка гъсто мляко. Речете дружина. Да бъде! Да бъде! Колкото листа по гората, толкова сбилци горища. Речете дружина. Да бъде! Да бъде! Колкото звезди о небето, толкова давам тази карта. Речете дружина. Да бъде! Да бъде! Както тече реката между камчетата, тъй парите да текат с кисията, да напълна през годината. Речете дружина. Да бъде! Да бъде! Колкото довето в главата, толкова усти устудата. Речете дружина. Да бъде! Да бъде! Кадроно задата владе, че ми клас педа да бъде. Речете дружина. Да бъде! Да бъде! Колкото снежет се рони, толкова с ябълки поклони. Речете дружина. Да бъде! Да бъде! Благодаря ви, живи и здрави да сте, за хубавите пожелания и песни. Уважаеми родители, от сърце ви пожелавам весели празници,
нека новата година влезе във вашите домове с много здраве, щастие, късмет и сбъднати мечти. Искам специално да благодаря на родителите на Ивайла от фирма Ники 11, които осигуриха днесната почерка. А сега ви каня да хванете своето дете и да изиграем един хубав български народен танц. Браво, хора!